Добро утро, драги зрители на Спортния риболов. В момента закачихме едно шаранче. Днеска времето е невероятно за риболов. Няма да го напълвам. Много зор давай. Виждате варицата? За какво става въпрос? Скачи другата варица. Ето закачи. Майка моя. Варици, телефони. Си бал майка. Твърди си телефони, кепове. Айде, покажи се малко отгоре. Покажи се малко отгоре. Зор давай. Какъв зор даваш, бе? Какъв зор даваш, бе? Стой мирен, няма ти дам. Авант. Ево етикето. Иска самушни храстите. Изглежда не тике. Изглежда не тике. Айде, моето момче, вземе въздух. Вземе въздух, вземе. Якупа. Това е хубаво парче. Това е хубаво парче. Не бързам. Трябва да го сложим в кепа. Много яко води. Последния опит и да се откачи. Може да го направи. Не се знае. О, густо! О, густо! Мисля, че се умори. Още малко трябва. Аз не бързам. Стига, дигай ги роти, сплаши другата риба. Айде, влизай. Така взе въздух. О, кеф. О, кеф. Мисля, че е добро парчето. Така правим снимки на 2, 3. О, къде е много? О, това е глътнало. Трябва да прекъсна за операция.